Здравейте на всички! Показвам ви птиците, които успях да селектирам и избрах да сформирам с тях двойки, които ще размножа през сезон 25. Първата двойка, която ще ви покажа, съм решил да събера две мутации. Мъжки Лутино Ред Бели, женска Рубино Оранж Ред линия Ред Бели. Избрах да ги събера, защото и двете птици носят линията Red Belly, подходящи са една за друга. И двете птици са с изключително качество, с изключителни цветове и размер на тялото. Мутация, която е нова за България, като цяло доста красива, доста интересна и заслужаваща се да се развъжда и да се подобрява. Характерното и различното при Red Belly е появата на червена линия на корема. Колкото по-червена е линията, толкова по-високо е качеството на самата птица. Двойка 2, която запазвам от предишния сезон. Тя успя да се размножи успешно и съм доволен от поколението, което имаше. Мъжки доминантна страка в оранж. Женска също в оранж, но този път е рецесивна страката. Това е една от любимите ми двойки. Двойка, на която държа изключително много и разчитам. Номер 3. Тук комбинирам две птици в сиво-зелено. Мъжки сиво-зелен-оранж, носител на опалин, рецесивна страка и ино. И женска рубино-оранж, носител на рецесивна страка. Може да видите изключително красивите приливащи цветове на мъжкият. Номер 4. Две птици с изключителен цвят. Мъжки ред опалин, женска оранж рубино. И двете птици притежават огнено-червен цвят, което само по себе си говори, че са с изключително качество. Хората, отглеждащи тази порода, може би забелязват изключително малкото оранжево, което притежава мъжкия около очите. Това само доказва, че той е от изключително качество. С събирането на тези две изключително червени птици се целя да постигна още по-добър червен цвят в тяхното поколение. Двойка номер 5. Две птици, излюпени при мен. Мъжки оранжева рецесивна страка, женска ред опалин. Изключително красива двойка. Още една от моите работещи двойки. Мъжкият е Лутино Оранж Ред Бели. Женската е Рубино линия Ред Бели. Два папагала, които са с отлично качество и много добри родители. Това е една от най-добре работещите ми двойки. В клетка 7 към момента съм поставил 3 птици. Мъжки, който е ред опалин в сиво-зелено, и две женски рубино оранж ред. Избрах следния начин за поставянето на две женски птици при мъжкия, защото това гарантира, че мъжкият сам ще избере своята половинка и дава по-голям шанс за успешно поколение. Надявам се от този мъжки да излезнат доста качествени млади птици, затова ми е много важно той да успее да се размножи успешно. 8. Тук реших да събера две страки, които са вадени при мен.
мъжка черноока оранжева страка с женска оранжева рецесивна страка. Две изключително хубави птици, затова реших да ги оставя и да видя какво ще излезне от тях. Номер 9 са още една двойка страки. Мъжки червенокоремен оранж, доминантна страка, женска синьо-доминантна рецесивна страка, оранж опалин. Мъжката птица е носител на още няколко мутации: рецесивна страка, ино и синьо. Това е двойката, която може би запали още повече искрата в мен за отглеждането, развъждането и селектирането на вида поен папагал. Мутацията лутино оранж ред бели е мутацията, която още когато видях за първи път, реших, че трябва да я притежавам. За мен е една от най-красивите и очарователни мутации. 11-та двойка е от две птици рубино оранж ред. Две изключително качествени птици, като както казах и при опалините, тук правилото за оранжевото окото важи по същия начин. Колкото по-малко оранжево има около окото, толкова по-качествена е птицата. Тази двойка се е доказала с времето, като птиците, които излизат от нея, са изключително качествени. Следващите две двойки, които ще ви покажа, са отново страки. Като първата двойка е съставена от мъжки оранжево рецесивна страка и женска доминантна страка в сиво-зелено палит оранж. Втората двойка е син доминантен мъжки с женска оранжево доминантна, като и двете птици са с изключително добри размери. При тази двойка реших да си направя лек експеримент, като събрах син палит опалин с женска оранжева рецесивна страка. Беше ми интересно да ги събера и да видя какво ще излезне за в бъдеще. Двойка 15 са птици, на които изключително много държа и харесвам. Мъжки рубино оранж ред, женска оранж синемон опалин. През сезон 24 те се доказаха като изключително качествена двойка и успяха да се размножат успешно. Тяхните малки бяха оставени за подобряване на селекцията. Както може би забелязвате, съм селектирал доста двойки страки, като следващата двойка е още една от тях. Това са две птици, които успях да излюпя през сезон 24 и реших да остава за сезон 25. Мъжкият е оранж доминант страка, женската също. Последната двойка, която ще ви покажа, е от мъжки сиво-зелен червенокоремен и женска доминантна страка оранж синемон. Това са двойките, които съм селектирал за развъдния сезон 25, който започва много скоро. Пожелавам успех на всички хора, които се занимават с отглеждането и развъждането на папагали. Скоро ще пусна видео и с моите александри. С формиране на двойки ще ви покажа нови мутации за България, като цяло нови и за в Европа. Успех на всички и до скоро!